Други сюжети продължаваме. Вчера ви показахме в моята новина един впечатляващ, бих казал, клип. Не закъсняха и реакциите в социалните мрежи. Абсурдно забавление или инцидент, как се кара с гума, стърчаща на метър от купето. Румен Бахов, последите на автомобила. Ще ви припомним и ситуацията. Вие ще видите как изглеждаше тя заснета. И да видим към днешна дата. А Лада Нива беше в състояние да понесе такова шофиране. Да. Който показахме вчера, показваме и сега, на къде се е запътил и далеч ли ще стигне към годишен технически преглед или от годишен технически преглед се връща. Интересно изглежда това. Румен продължава. Добро утро, Ради и Вики. Здравейте на всички, които гледат сутрешния влог. Слушах с огромен интерес писмата на децата до дядо Коледа, а ето го подаръка, който дядо Коледа вероятно е приготвил за водача на зеленото бижу, което кара с стърчаща гума. Имам удоволствието да бъда в компанията на господин Стефан Караджов. Добро утро. Добро утро. Да, господин Караджов, от ранно утро разсъждаваме. Всъщност ние вчера тръгнахме по следите на зелената кола, зеления джип, зелената джипка, която кара странно с стърчаща задна дясна гума. Вероятно, това е моста. Намерихме един изпаднал мост и полуоска. Господин Караджов, сега, нека да разбулим тази мистерия. Дали водача на возилото, което показваме вчера, и го, както се казва, всички шерват, защото то предизвика огромен интерес, може да кара километри наред по този начин, с така стърчаща гума? Ами не, разстоянието, което мога да размине, не повече от 50-100 метра. Тоест, човек е документирал господина, който кара с стърчаща гума, го е снимал точно в момента, в който всъщност ето тази полоска ли, това ли е разковничето на цялата работа? Али и Вики, ето господин Караджов, моля ви да обясним, това е полоската, която всъщност се нанизва на този мост. Кожух, да. Това е този кожух, да. И в един момент, като на стара руска кола, ами, пренесмяване и обслужване на лагерите. Лагерите разбиват ето тази втулка и тази втулка държи лагера, за да не излезе цялата полоска от този кожух. И след като се разбие този лагер, избутва тази втулка и втулката вече не държи самата полоска и цялата полоска излиза от кожуха на диференциала. Да, тя по някакъв... Ох, това нещо тежи, обаче аз ще опитам сега. Господин Караджов е така да мина. Всъщност нещо е такова се е получило, али Вики, гледайте. Ей, тук е била гумата. Ето, тук е била гумата и след като излезе втулката, полоската почва да излиза от инерцията и от въртенето на самата гума. А гумата ето тук. Точно. Гумата ето тук и всъщност автомобила става като тунингован. Тоест, за сведение на тези, които искат по този начин да си тунинговат автомобилите, господин Караджов е категоричен да не го правите. Ох, тук господин Караджов, аз се качих някъде. Да. Да не го правите, защото всъщност автомобила не става по-стабилен по този начин, нали? Не става по-опасен. Става по-опасен и в някакъв случай не си мислете и от страната на задна дясна гума и от страната на задна лява гума да го тунинговате по този начин. Господин Караджов, каква опасност представлява това? Ами излезе ли полоската заедно с гумата от самия кожух или диференциал, тя става като бумеранг на пътя и е възможно да направи повреди по автомобилите или ако излезе на тротуар или където има хора, един вид да ги убие. А дали господина, който показваме на този клип, водача, може и дама да шофира, дали водача на този автомобил си дава сметка в този момент, докато шофира, какво се случва? Ами сигурно усетил звука и промяната на... в движението на автомобил, защото той става нестабилен и предполагам, че е спрял. Ето тази полоска, още веднъж я покажа, така изглежда тази полоска. Ето тук е била гумата. Да, тук е била гумата, това е главината, която държи джантата на автомобила. И всъщност автомобила, както е бил с нормално стояща към купето гума, в един момент се е получило ето това. Тя е излязла и ние го показваме в момента, в който всъщност гумата стърчи неестествено извън купето на около 70-80 см до метър. Господин Караджов, а може ли да се случи това, че тази цялата полоска е така просто да излезе и да тръгне някъде в неизвестна посока напред с гумата, моля? Ако продължава движението на автомобила, е напълно възможно. Тя, дали според вас водачите, които са... Ох, олей, дали са виждали хората, които така неестествено се предвижват този автомобил, са му сигнализирали или просто са му гледали сира, както се казва? Ми и двете. Кое по-точно? Ми сигурно първо са гледали, след това са оплашили и сигурно са сигнализирали. При висока скорост, ако се случи подобна повреда? Става като бумеранг по пътя. И е много опасно. Вие ми казахте, че обикновено подобни аварии с стари руски коли се случват. И на ниска скорост. Така ли? Когато скоростта е по-ниска, да, тогава. Колко тежи една гума с джанта?
За лек автомобил? За лек автомобил от порядъка джантата е към 5 кг, гумата 3-4 кг и вече зависи главината дали е с полоска или без полоска. Порядъка, ако е този вид, е към 20-30 кг. И ако се скъса и изхвърчи напред? Еми става като не камък, а като бумеран, който е с доста висока тежест. Ади и Вики, в общи линии, според нас това се е случило. Надяваме се, че не става дума за абсурдно забавление, става дума за авария, но моля ви всички, които виждат стари автомобили или не толкова стари, с неестествено стърчащи задни или предни гуми, да сигнализират, защото последствията могат да бъдат много страшни. Да. Тук имахме коментар, че ако полоската е била цяла, нямало да стане това. Тази година полупроводници до година цели. Така. Да. И така, се напред към годишния технически преглед.